Здравейте, слушатели на Рацио Подкаст. Аз съм Васко, а вие сте с Интералия, предаването ни за общество, култура, изкуство и разни работи между другото. Сигурно сте забелязали, няма как да не сте забелязали, щом слушате подкаст, какъв бум претърпя информацията последните десетилетия и как изведнъж се оказа, дали като клише го повтаряме или просто си е самата истина, май си е самата истина, че стана най-ценният ресурс изобщо в обществото. И тъй като аз още не съм се научил да го менажирам този ресурс, а много бих искал да си поговорим точно за него, съм поканил днес, тази вечер при нас, но вие може да го слушате по всяко време на денонощието, Никола Толечки, който е специалист по информация. По работа с данни ми пише. По работа с данни. Knowledge engineer. Човек, който знае как да работи с тая материя. Всъщност, Никола, какво точно прави смисъл? Какво означава това? Специалист по работа с данни, knowledge engineer. В ежедневната си работа работя в Ontotext, която е една българска компания, която прави така наречените семантични технологии се занимава, което е един специфичен начин да представяме данните като граф, което е мрежа, нарича се мрежа от знание, и помагаме най-общини, помагаме на хора, които не могат да се в един момент стигат до един стадий, който не могат да се справят с обработката и с достъпа до тяхните собствени данни и ние им помагаме да ги навържат. Нали, общо взето ти, ако имаш някакъв проблем с работа с данни, ще ти кажа много бързо градация. Това е първата, ще си запомниш нещо. Ако не мога да запомниш, ще си направиш списък. Ако списъка не ти стига, ще си направиш една екселска таблица. И тук си покрил 80% от човечеството в момента са там. Ако екселската таблица не стига, ще си направиш релационна база данни. И в един момент се окаже, ако си една голяма фирма, се окаже с примерно 10 отделни неговорещи една с друга релационни бази данни и тогава ще ни се обадиш на нас да ти помогнем да си навържете информация. В момента се чувствам безкрайно щастлив от факта, че не съм някоя фирма, която има нужда от цяла мрежа от релационни данни. Да, и то е много фрустриращо, защото едновременно ти виждаш как всичкото, цялото знание, което ще ти помогне да печелиш още повече пари, някак си го имаш, но някак си не успяваш да го използваш и ние там им помагаме. Всъщност някакъв менеджмент на ресурси в крайна сметка менеджмент е това. Менеджмент на знанието. На знанието. Това е knowledge engineering, се казва дисциплината. Жестоко. Сега, аз искам да си говорим конкретно за данни, обаче и за нещо, което така влиза повече в профила на подкаст поредицата ни. Ние си говорим за всякакви проблеми на обществото, не винаги за култура, обаче то, в крайна сметка цялото общество е някаква форма на култура. И конкретно последните 2-3 години ставаме свидетели на монументални събития, каквито честно казвам много отдавна, аз по едно време бях загубил даже вяра, дали ще видим нещо, което да се задържи по-дълго време като тема. Защото в цялата тая информацията като ценност, потока на информация се увеличи неимоверно много последните десетилетия до такава степен, че в момента имам чувството, че ако не се държиш за няколко така клончета информация, която ти е по-сигурна и се пуснеш по течението, нищо никога няма да запомнеш, просто ще те отнесе на някъде, ще те отвее, постоянно става нещо ново, всеки хит няма значение какъв е, дали е филм, музика, каквото и да е в културата, много бързо бива отменен от нов хит, който се появява и също продължава 2-3-4 месеца. И когато се появи нещо подобно на коронавируса, който ни тръщна за толкова дълго време, макар че ето колко останах, отидат към 3 години след големия бум, лека по лека виждам как и той започва да излиза от дневен ред, как хора не си говорят толкова за това нещо. Слава Богу. И слава Богу. И една година след началото на войната в Украина, това за съжаление все още не е изчезнало от дневния ред, но ето появиха се едни огромни теми, които изведнъж се задържаха и задържаха вниманието на хората за доста по-дълго време. И покрай тях се появява страшно много информация. И понеже не са теми, които, така да се каже, с лека ръка човек, нали, може да отсъди това е така, онова е или как си. И тъй като постоянно се случва нещо ново покрай тях, което изисква хората да бъдат информирани и запознати, и тъй като са толкова важни, толкова големи, че има много интереси намесени на хора, които искат да ни кажат как стоят нещата, ама както на тях им е изгодно, а не в действителност какви са. Днес всъщност това, за което искам да си поговорим с теб, е дезинформацията, която върви ръчичка за ръчичка с информацията. Залезе ли, така да се каже,
любопитния бум на това, че просто, о, виж, сега няма нужда да чета енциклопедия, нали, като отворя Wikipedia и веднага стигам до всяка информация. И стигнахме ли до едно ниво, в което трябва да казваме, о, чакай, тук трябва да проверя някаква информация, трябва да съм супер внимателен в това какво чета, къде чета, защото мога да се окажа на съвсем грешно място. Това е много добре разказа, нали? Бляскавата страна на медала е, че имаш достъп до абсолютно всяка, всичкото знание на човечеството. И помниш ли преди примерно 10 години или преди 10-15 години, в един момент си имаше една така идея в атмосферата, която си казахме, ей, сега тия нови технологии ще дадат всичкото знание на хората, mm-hmm. и човечеството ще напредне и всички ще почнат да се разбират, защото, нали, защото имат достъп до цялото това знание и всичко ще почне да работи по-добре и някакси процесите ще са по-оптимизирани и ще се караме по-малко. Нали, идва перфектния свят. Да, идва перфектния свят. Нали, и сега просто замисли се за една секунда в ретроспекция, нали, колко абсурдно звучи от сегашната ни перспектива това. И да, много е сложно. Хубаво каза, дезинформацията върви ръка в ръка с информацията. Аз ще взема една стъпка назад и, нали, поставя малко така няколко фундамента. Първия е, че за пръв път от историята на човечеството, така и даже от историята на биологичния вид, откакто сме били амеба, mm-hmm. до момента, живееме в режим на информационен излишък. Винаги до момента си живял в режим на информационен недостиг. Тоест, ти си търсил информацията, саваната, растенията и някъде там има един червен плод, който ти трябва да отиш и изядеш, защото ти трябва там захар и си гладен, защото винаги всички са били гладни. Така беше, да. Да. И така беше, между другото, до време, което ние двамата с тебе го още помним. Твърде още добре. Си спомням как сутринта отивам да купа цигари на моите родители и да взема един вестник, в който ще прочетем какво се случва днес. Да. Тоя вестник, всички четат този или сходен вестник. Той е фулфшит, както се казва на чист български, но поне един общ, нали, един споделен, така една споделена реалност, която може да отговаря на реалността, може да не е, може да е работническо дело, но, нали, една споделена реалност, която всички четат и поне имат някаква опора, в която може да си комуникират един с друг. И казано по друг начин, живеят в един балон. Разделителната способност, нали, е много-много малка. Т.е. картинката е много замазана, но поне тя е най-съща. Да. Сега вече не е така. Сега има толкова много информация, толкова много данни, които идват от всякъде. Нали? Отваряш си деца, вика от водомера, някой ще почне нещо да ти говори, че това нещо вече не съществува. Съответно, всеки трябва да отсява от този поток информация, който идва към него. Всеки трябва да отсява по някакъв начин това, което му е интересно и това, което не е. И съответно влизаме в един режим, че всеки се бори за твоето внимание на практика, защото, нали, ти имаш толкова много информация, толкова много данни, така, че трябва да избираш къде ти е вниманието и съответно всички се борят за твоето внимание и трябва да измислят някакъв начин да ти го привлекат. И затова като си дадеш сметка, че всеки се опитва да ти привлече вниманието, разбираш защо изведнъж всичко стана малко така по-истерично. Mm-hmm. Всичко, нали, всяка заглавието трябва да е шок, ужас, нещо. Ма жестока веднага, невроза тука, е покрай тия неща. Да. Защото всеки се опитва да ти привлече вниманието и това води след себе си, нали, голяма част от тази съвременна патология, в която всички се оказахме, без да си даваме сметка. А знаеш ли, да ти кажа сега нещо интересно, което се сещам, аз работя като учител, преподавам философия и съответно имам благословен съм с това, че мога точно такива теми да обсъждам. И децата ти са много фокусирани, много внимават, постоянно слушат. Случва се. Да. Случва се и това. Говорихме си с тях за дезинформация преди време. Беше по повод на един текст, май в площад Славейков беше излязло едно такова заглавие, което нарочно беше не четете тази статия, примерно, или нещо подобно, и вътре се обсъждаше как някъде излязла информация за, примерно, едно представление, споменавало се името на някого вътре, пък хванали това име и раздухали от различна медия, коренно различни истории си съчинили, просто те видели ключови думи там и казали, сега ще ги свържем, ама по друг начин, пък трети преписал и така нататък. И коментирахме кликбейтърските заглавия, защото ги споменаваш, нали, шок, бомба, ужас. И едно от нещата, които ми направиха така впечатление, е, че някои от учениците ми казаха, че би било много интересно и даже важно
да има повече такива заглавия, защото в момента съществува, казват, конкуренция на заглавията и заглавията се опитват, mm-hmm, нали, да те привлекат. Съответно казват, ако имаш качествена информация, ти трябва да правиш кликбейтърско заглавие, защото иначе вредиш на обществото, понеже ако не направиш кликбейтърско заглавие, другите ще прочитат тъпата статия. И това е много интересна мисъл, която не ми беше хрумвала. Това, той ти малко тук фаст-форвард, нали, отида към края на нашия разговор, когато ще мога да си кажа защо съм оптимист, но ще го кажа сега в началото. Защото според мен някакси решението на цялата тази ситуация, в която се намираме в момента, ще дойде от само себе си и просто е въпрос на поколение, защото тези деца, които са израснали в този режим на информационна наситеност, те ще трябва да се научат да борават с това и те ще го разберат и ще го разберат точно на такова ниво, на което ти казвам. Имам един същия пример с сина на една колежка, който казал, аз много ясно виждам кое е булшит и кое не е. Знаеш как го виждам? По рекламите. Ако ти продава гъбички, такова крем за гъбички, аз сега ще го ампакна, както се казва, ще го анализирам това, защото това е много силно. Какво се случва отзад? Тези реклами, то не ги избира сайта, който ти. Избира ти алгоритъма на там AdSense, Google или всякакви доставчици на реклами. Така. И те са таргетирани. И са таргетирани върху демографията, която гледа твоята страница. Съответно, ако твоята страница гледат по-възрастни хора, които страдат от гъбички, ще има за тях повечко такива реклами. Да, това е едното. Другото е, ако си разреши въобще да има такива реклами. Не? Защото някои медии казват, не искам да имам ногти. Но, не, и това, че алгоритъм е избрал да показва реклами на дадена демография, която е по-уязвима към дезинформация, това детето го вижда, но то не го осмисля тази логика. Той няма, той просто вижда, да, това показва гъбички, значи е булшит. Разбираш ли, тия патърни, децата са патърн, така, машина за хващане на патърни. То това не трябва да се научи да говорят. Ти ако можеш да се научиш да говори, значи всичките патърни и хванал си всичко. Да. И затова съм оптимист, нали? Не мисля, че е толкова зле, но до тогава какъв демидж ще се направи, само. Еми добре, дай си поговорим малко за демиджа тогава, който е път към цялото нещо. Аз ти признавам, че в момента нещата са толкова объркани, че даже видяхме последните 5-6 години как дори медии, които се, нали, няма да цитирам конкретно, да не излезе някоя реклама, че нали знаем и лошата реклама пак е реклама, които едно време хората им вярваха, вече не им вярват, просто се доказаха като немощни да се справят с този поток от фалшиви новини, дезинформационни кампании. Всъщност има ли разлика между фалшивите новини и дезинформацията като цяло? Ние гледаме да не говорим много за фалшиви новини, защото той е като един вид много ниско ниво на разделителна способност. Фалшива новина, нали, някой да използва някакъв инструмент, примерно, ти пусне някакъв наратив, който те убеди в нещо, което е неправилно. Аз така обичам да мисля от гледна точка на дезинформационни наративи и някакви influence operations, се казва на английски, такива операции за влияние, което е някой се опитва да те убеди в нещо. И това винаги, независимо с какво съдържание, което се сблъскваш, трябва вече, това е един от рефлексите, който според мен децата ще го имат вродено, без да си дават сметка, че трябва да си кажеш не това, което, не само какво чета, ами това, което чета, по кой канал е дошло при мен, кой го е написал, старал ли се? Най-малкото, някой положил ли усилие за това нещо или просто е произвел един някакво заглавие и го е пуснал? Написано ли от човек или от бот? Защо го виждам? И не всички тези, отговора на тези въпроси се комбинира с самото съдържание, с това, което пише в самата новина и ти дава, нали, информационната стойност и ти информира, така трябва да бъде. А мислиш, че те ще имат интуиция, с която едва ли не ще влизат директно в това нещо? Да, директно няма, иначе няма как, иначе си зарит и не можеш да функционираш. И какво значи не можеш да функционираш? Значи в един момент се излагаш пред другите келеши в училището и до това ниво идва. Повярвал си на някакъв булшит, някой се изгаврил с тест. Според мен на такова ниско ниво ще се разрешат тия неща, които в момента карат нашето общество да кърви и да се чудим откъде ни е дошло. Нали? Добре, как тече тази дезинформация? Всъщност, откъде минава? Можем ли да я заобиколим или ни бомбардира от всички страни? От всички
всички канали ни бомбардира. Са едно от основните източници или по-скоро основните технологии, които носят тази информация, е алгоритмичния фид, нали, за който много се говори, mm-hmm. което представлява с две думи. Това, което виждаме на телефончетата, когато си скролиме в социалната медия, не е хронологично, е избрано от един алгоритъм, който на практика ни дават съдържанието, което най-ново ни харесва. Това нещо значи, че някъде отзад на този алгоритъм се учи какво искаме ние да видим, mm-hmm. и става доста лесно той да бъде манипулиран и да бъде захранен с такова съдържание, което ние бихме искали да видим. Съответно, то по някакъв начин се научава къде са ни слабостите, къде са ни байас на английски, нали? Къде са ни предразсъдъците, да. И дава там, къде са предразсъдъци. И затова тези бомбастични заглавия, които виждаме, и цялото свръх експониране на всякаква емоция, което се виждаме в новините, вече не може да имаш някаква... Примерно някой ти каже, виж, това е много интересно, защото някой се е постарал много време да прави някакъв анализ. Вече вниманието, да, чао. Трябва нещо, което ти генерира емоции, или нещо ново, или нещо смешно, mm-hmm. или нещо, то ще почне нещо трагично, и то там вече влизаме в вредата, което това прави, че когато най-силните емоции са негативните емоции. Ние сме чисто психологически си наклонен към негативната емоция, защото е по-добре по-добре да внимаваш от това, което ще те убие, отколкото да се заплеснеш по нещо. И съответно тия технологии, чисто по начина, по който са направени и това, което се целят да оптимизират, те вадат негативното в хората и примерно ще накара да се скараш с някой друг. Mm-hmm. И това го виждаме, виждаме го навсякъде. Съдържание, което генерира гняв, което генерира погнуса, това също е много интересно. Значи, голяма част от политическия дискурс, и тук извинявам се колко минути пише, там 17 минути ще спомена и Хитлер, защото той също го е правил. Голяма част от политическия дискурс е използва емоцията погнуса, mm-hmm. за да прокара някакво послание. И Хитлер, когато говорил за евреите, говорил с метафората на било паразита, който е обладал тялото на нацията. Сега в момента, примерно, имаме много, ако се заслушате така в информационния mm-hmm. поток, много се говори за примерно как гнилата Европа ще се опита да ни кара да ядеме боболечки. Това зависи се колко е прецизно, нали? Откъде се взе това, че Европа ще ни кара да ядеме боболечки. Това, защо се говори за това? Днес сигурно поне 10 поста съм видял за това как ще ядеме боболечки. Как ще ядеме боболечки. Откъде се взел? Взел се, защото чисто информационният поток така го е избрал, защото mm-hmm. генерира някаква негативна емоция. С децата също е много така там. За норвежките джендери, които ще откраднат. Всичко, което е свързано с деца. Видяхме как работи. Всичко, което е свързано с деца, хората просто, всеки, който има деца, знае, когато става дума за деца, имаш една така вътрешна биологична реакция, която абсолютно разбираме, защото искаш да си пазиш детето, и това е най-важното нещо. И това нещо се използва и се експлоатира и чисто технологично, за да привлича внимание, и съответно много така нечестни играчи, които се опитват да експлоатират тази система, го използват, за да си пробутват политическите послания. Тоест през противното се оказва, че е най-прекият път до ангажираността на човек. Да, това, което на чисто първично ниво те кара да се отвратиш. Точно така. Това е... Да, и това и тук влизаме в тъмната страна, нали, и което сега представи си го в агрегат, това, нали, на ниво общество, какво прави? Кара, че хората, примерно, търси всякаква цепнатина, която има в обществото, и налива там, за да може да скара хората. Защо? Защото ако имаш две групи, които се карат, които се карат онлайн, ти си най-щастливата социална медия, защото цялото внимание. Те ще генерират страхотен трафик. Те ще генерират супер много трафик, ще можеш да им показваш реклами, ще можеш да привличаш внимание, ще ти буства там цената на акциите. Добре. А как се оправя тогава една медия нормална, която иска да ти съобщава честни, откровени новини, при положение, че тя малко или много, нали, ето както казват моите ученици, трябва да прибегне дори до такива способи, които класически свързваме по-скоро с лошите в информацията, отколкото с честните, добрите, справедливите и така нататък. Една медия, която иска да напише сериозна, подробна статия, да направи истинско проучване, което коства толкова повече време, отколкото да напишеш, а французите искат да ядем скакалци, нали, или нещо много подобно. Много е трудно. Значи, първо трябва да търси от
алтернативни методи на финансиране. Значи само на пазарен принцип няма как да стане. Нали? Ти ако влезеш там в борбата за вниманието, независимо какво правиш, отиваш към кликбейт. Тоест трябва да се търсят, нали, някакви там държавно финансиране, субсидии, грантове, такъв тип финансиране, краудфандинг, нали, от хората. Само на пазарен принцип няма как да стане. Друго, което трябва да е, ако една сериозна медия, да набляга много на синтеза. Тоест нали, да набляга върху това да може много-много синтезирано да предава качество на информация. И друг голям парадокс в това цялото нещо е, че ти имаш цялата тази информация и всички тия данни, които те заливат от всякъде, но в стремежа си да произведеш съдържание възможно най-бързо и възможно най-така закачащо и кликбейтисто. Mm-hmm. Всъщност нямаш никакъв стимул да работиш. Тоест един журналист, който не да хване една тема, да заоре вътре, да направи някакъв много дълбок анализ, нали, с фактите, да щупи няколко десетки, стотици часа в една тема, да. В момента е много трудно да го защитиш. И това вече зависи от нас, консуматорите, да почваме да цениме такова съдържание и, нали, да обръщаме внимание и да разпространяваме такова съдържание, за да може, нали, този стимул да дойде от някъде. Защото иначе виждаме в момента жанрово, типа, нали, любими ми жанре, коментар на Instagram feed. Това нещо, примерно, ако твориш 24 часа, така. Може да го изрежеш. Има много, много често в lifestyle там. Частта има коментар на Instagram feed на някоя селебрити. Що? Ами, защото е много лесно. Какво правиш? Отваряш Инстаграма и гледаш последните 10 снимки. Имаш и снимки. Коментираш ги тук, някой е с детето си, той е семейството, е най-важното за него. Виж каква хубава почивка, не имаш хем ефектно съдържание, хем ти отнема примерно половин час работа и ето ти го, ето ти е статията. Да. И това е нещо ужасно. Да, еми твитовете, знаем от едно време, нали, лесни, ограничени, малки, кратки, ударно съдържание, бум-бум-бум-бум-бум. Еми то бум обаче, малко така да се каже, ни начуква доста здраво главите с глупости или с отвращения. Да. Сега, примерно, по линията на отвращението мога да ти кажа, че аз от около една година, точно заради ето такива противни чувства, които се породиха, спрях да посещавам някои социални медии, които по-рано редовно използвах. И сега ми е много интересно, като се върна, то чисто експериментално, искам да видя за една година колко се е променил лендскейпа там. И мен ме е страх. Мен ме е страх, че един месец ще отворя, за да проверя какво става, и ще почна да скровам, и там ще чета от хора, които по-рано са били с едно мнение, нещо съвсем различно. Хора, които съм уважавал, много лесно успяха да загубят доверието ми, именно покрай тия кризи последните години, които света видя като голяма общност. И не знам, даже не знам как да се спаси от това нещо. Не става дума вече за предпазване. Както казваш, ти дезинформацията гърми от всички посоки. Между другото, има ли някакви техники конкретни на дезинформацията тук, които можем да се оглеждаме за тях, лесно да забележим? Ето как всичко свързано с емоцията. Значи там има един ключ, така, ако имам 5 минути, следи за всичко, което е свързано с емоция, което с нея се опитва да ти прокарват някакъв наратив. И гледайте, значи техниката е, представи си, както аз като давам лекарство на децата, ако дадеш нещо горчиво, но ще го изплюеш, ще стане драма. Затова трябва да е увито с сладичко. С кучето защо е така, знам, че там е с шумка. Да. С хората е с някаква емоция. И такъв тип тактики всички ползват. И примерно сега във Facebook едно нещо, което следиме, което много-много... То звучи малко странно, само че като видиш числата, колко всъщност внимание и колко милиона, десетки милиони интеракции имат тия източници, разбира се защо ги следим, са ги наричаме веселите странички, които те имат един патърн, който е да създават странички, които предоставят някакво такова... Много-много лесно за създаване съдържание, от типа, например, разни цитати или красиви снимки на природата в България, нали, на нашата природа, национални символи, гайди, деца с носи, пистолети, потури, такива неща. Религия също супер много, защото ти ако си религиозен, ако в един момент видиш някаква псалма, която ти харесва, естествено, че ще споделиш. Е, да. Да. И те ти дават и такова съдържание, ма някакви стотици постове на ден, и в него вплитат вече това, което искат, което е все едно лекарството, което в момента ги искат да прокарат. Това може да бъде кликбейт, който нали, съдържание, което да просто да привлече някой да отиде на страничката да види реклама. Може и да е в някой случай, когато им са им платили примерно някоя партия, може да е да громи по
вражеската партия. Това също много. Ако е платила дадена държава на изток от нас, може така. Да е в един момент да ти каже, че Рамзан Кадиров е много велик пълководител и че Кадафи, това е любимия ми пример, е, че Кадафи са го били, защото обичаше народа си. Ай-ай-ай. Да. И като ги слагаме една от друга тия страница, е много смешно, защото те постват абсолютно координирано. Ага. И ти виждаш как, нали, едната е примерно Исус е тук, Аве Мария, спаси ни, Кадиров е велик. Страхотен, да. Другата е цитатчета. Аз съм... Мен никой не може да ми забие нож. Не, много път са ми забивали нож в гърба, никога пак. Някакви е такива пълните пути. Ама те са с стотици, стотици, стотици цитати. И в същия момент идва същия пост. Нали, Кадиров е велик. Ужас. Другата е... Дечица, носталгия също, това е много и много интересно. А носталгия със сигурност работи много добре. Как работиш от по-възрастни хора и носталгията, примерно любимото ми е една снимка, която аз пуснах сълза, е един дядо, ама това беше прекрасно, един дядо гледа така в гръб и гледа как една платформа му отнася москвича, нали? Се едно връща си москвича за скрап и то москвич, нали? Той го е карал много време, но вече не може. И да и цялото това нещо, и аз пуснах сълза и нали? Ми така. Се генерира някаква емоция и цялата страница. Това и пак между тях. Кадиров е велик пълководец и разбери. Е, добре. Това обаче, така да кажем, как още не сме го изкоренили, защото изглежда твърде очевидно. В смисъл, изведнъж в един момент, когато видиш нещо толкова несвързано по средата на всичко, не си ли казват хората, а каква е тази тъпотия, айде чао? Не, защото той никой не го вижда по средата, той го вижда в фида си, къде са всичките останали неща. Да. Той в един момент е видял нещо хубаво. Псалма, калата и това много яко. Видял това, наистина горкия старец и спрямо след няколко екрана надолу вижда... А това дълбаяне работи ли? Е, в смисъл такъв, като постепенно ги спамиш хората с тия неща и в един момент просто някой от тях казва, ай да му стави наш какво Кадиров май е велик. Да, и те вярват и... Значи аз предишното ми участие в... Не беше подкаст, но не така подобно участие. Mm-hmm. И там дадох примера за Кадафи са го убили. Беше в БНР минал от седмица. И там дадох примера за Кадафи е велик, защото Кадафи го убиха, защото обичаше народа си. Същата вечер се прибирам в къщи и гледам в Viber групата ми, не кварталната, Viber групата на блока. В Viber групата на блока има 23 човека, мои съседи. Mm-hmm. И там се беше появил някакъв един такъв ферман, който беше точно там, такова типично руско, нали, там отворено писмо от Никита Михалков в Дивия Запад и Кадафи са го убили, защото аз нещо ги прехраних там, авторката каза, че е било погрешка, нали, но 23 човека вайбър групата на блока. Значи смята насякъде това. Скандал. Добре, де. Това е... Даже не знам откъде почна. Окей, хубаво. Ти всъщност какво точно правиш с тая информация? Деп, очевидно ти е интересно да ги следиш тия трендове. Добре, и помагаш да се оформят такива информационни, разяснителни графики. Това, което правя, се опитам да го обясна това. Първо се опитам да го разбера, мен за това ми е интересно. Опитам се да го разбера и да мога да го разкажа. И то не е толкова лесно да го разкажеш. Някакси ново е, странно е. И това правя. Опитам се да го обясна. Да го разкажа, така че да има някакъв awareness, да хората да знаят първо как ги манипулират, колко лесно е, колко ефектно е цялото това нещо, защото те хората не си дават сметка, ти си мислиш. И това е нормално, и всеки си мисли, че не може да го изложиш, не мога. Но всъщност сме супер манипулируеми. Има една много хубава графика при така на всичките всеки да отиде да види, казва се The Codex of Cognitive Bias. Mm-hmm. И това е на Wikimedia Foundation, Wikipedia, която представлява една графика, която комбинира всичките Cognitive Bias. Това са нашите предразсъдъци, нали, различните начини, по които не интерпретираме правилно средата, в която живееме, да кажем, което всъщност през призмата на дезинформацията представлява уязвимости. Представлява уязвимости, които някой може да експлоатира. Пример, имаме много хубав пример за това. Има един тип хора, всеки познаваме такива, които ги е много ги е страх някой да не ги изблъже. Те са примерно малко по-висок коефициент на интелигентност от средното, малко по-awkward, занимават с инженерни специалности. Тук вече влизам в тесен, нали, профил. Да, и те са убедени, че защото са много умни, не може да ги изложат. Така. Така.
те имат много, на една много-много ясна уязвимост, която е да ги залееш с, противоречива, несъответстваща информация. Различни наративи за едно и също нещо. И в един момент те си казват, ле-ле-ле, тук е толкова сложно. Всеки ме лъже, съответно няма истините. Разбираш ли, ти насищайки информационното пространство, ти всъщност там някъде закопаваш истинския наратив и все едно инвалидираш самата идея за че истината съществува. Да, просто ги изхвърляш ги от този дискурс. И излизат от този дискурс. Ами ние със сигурност ще сложим тая графика като едно линкче към подкаста. Да. Много хубаво. Изобщо... И тук, виж, всяка една заглавие е линк към Wikipedia страницата, която обяснява какъв е то баз. Жестока. Е, това исках да кажа. Всъщност, дали можем да сложим изобщо някъде някакъв инструментариум? Какво би препоръчал, освен тая графика? Имаме ли уебсайт или някаква медиа, нещо? FactCheck.bg. FactCheck.bg. Там четете какво пише в FactCheck.bg. Стараеме се. И другото, инструментариум е чисто, значи тук ако може метафората с храненето, което колкото и да е клише, нали, както внимаваме какво ядеме, трябва да внимаваме какво да сме много-много критични към информацията, която консумираме. И нали, бейслайна всъщност е много, много лесно достижим, защото ако се оставим така на просто да консумираме това, което ни предлага алгоритъм, ами в един момент, кой не се е оказал, че не се е оказал в ситуация, че от 2 часа гледа дашкам видеа с снимани с катастрофи, примерно. Да. Защото той в един момент алгоритма ни дава някакъв булшит и трябва да си много по-критичен към това, което консумираш. И както вече казах, ако пък е нещо, което е. Ако нещо, което предизвиква емоция, каквато и да е емоция, трябва една всичките лампи да светнат и тогава, нали, да спреш да внимаваш с другото и да кажеш, окей, чакай, тук нещо ми предизвиква емоция. Много, много, много внимаваш да си кажеш откъде е дошло, кой го е написал, старал ли се, нали, всичките защити трябва да скочат. Другото, ако нещо много ти харесва, това също е много важно. Имам една много любима карикатура, която трябваше да те покажем. Нищо ще ни я дадеш, аз сложен. Да, седи един чичак пред компютъра. И нещо гледа и отзад дъщеря му явно казва, тата, това са фалшиви новини. Той не може да са фалшиви новини, това е точно това, което мисля. Значи, ако нещо видиш, което ти потвърждава и е точно това, което мислиш, най-вероятно някой ти е фанал цаката. Ясно. И това е също функция на модерната информационна среда, че е много лесно да научиш, да намериш да фанеш цаката на хората. Защото преди какво трябваше да направиш? Ние, примерно, преси си една рекламна агенция преди 40 години, имаше един филм, готин, дето пушиха постоянно, забравих как се казваше. Едно сериалче ли? Да, едно сериалче. Да, Медмен. И Медмен, да, и те, за да разберат, примерно, кой каква кола иска или кой какъв цвят перални иска. Те събират едни домакини, там плащат една камара пари, правят фокус група, занимават се с това, анализират резултатите. Отнема 6 месеца. Сбъркали се, трябва пак да го направят. Сега в момента този процес отнема 2 дни. Пускам 10 парчета съдържание. Взимам след един ден, гледам трите, които имат най-много интеракции. От тях правя още 10, гледам трите и този такъв генетичен процес стана на практика безплатен. И съответно стана много лесно да намериш хората на какво, на коя струна вибрират, какво има, какво ги интересува. Деца ли са, катерици ли са... Да, да. Окей, добре. Това обаче, така се каже, е леко притеснително, че се изисква постоянно от хората да бъдат толкова на штрек за всичко, нали? Защото, ето ти казваш, да, очевидният случай е, когато имаме някоя силна емоция, някой тук иска да отключи погнусата в мен, чай да проверя кой е той и какво точно иска и така нататък, обаче... Предполагам, че тия, които са по-хитри и по-добри, играят някъде на една струна, която ти не се усещаш как предизвиква емоция. Нали, така един slow burn, лека по лека ти го построява това нещо. И аз не знам, що си мисля така, сега ти ще кажеш дали е така или не, ама ми се струва, че един от големите проблеми е, че просто много хора ги мързи жестоко да ги проверяват тия работи. Самата мисъл, че ти да си сигурен в тази информация, изисква да бъдеш прилежен в това да провериш откъде идва, кой ти я съобщава и така нататък, ти казва, о, какво ще го проверявам? Това залежи. Смисъл, съвпада с мнението ми, става. Не съвпада с мнението ми, няма го споменавам се та, дали е истина или не е истина. Тоест, едно масово, не само на този тип, който ти спомена конкретно, но едно масово неглижиране на въпроса каква е
истината, изобщо търсенето на някаква единна истина и по-скоро раждането на нещо, с което започнахме, информационен плурализъм. Да. И той се превръща лека по лека в някакъв истинен плурализъм. Тоест, това ти спомена, нали, картинката, която все пак всички горе-долу имат от вестниците и така нататък. Сега в момента всеки може да изгуби неговата картинка и положението е, ми, моята картинка също толкова добра, колкото твоята. Аз нямаш против ти да имаш каквато и да е картинка. Въпросът е, че аз имам моята и постоянно намирам нещо, което да я подкрепя, а нея и всичко останало просто го хвърлям в буклука. Това, не знам, е някакси образователно, защото аз като учител мисля винаги през тази призма. Можем ли да се справим с това нещо? Имаме ли някакво решение? Примерно в училище трябва ли да започнем курсове по работа с информация? Примерно учебен предмет да се въведе работа с информация. Без това отдавна хората искат училище, хората, учениците. По-конкретно искат училище, което да бъде много практически насочен. Там махаме биологията и слагаме, нали, има нещо там важно, основната част да я знаят, ама слагаме работа с информация. Да научат. Всеки сам си преценя. Всеки сам си преценя. Тази, това е мантрата на третото хилядолетие. Малко така на шега, но това е точно така. Всеки си има собствената реалност, която е всеки си е в собствения балон и, нали, има, там има няколко фасети, нали, посоки, които може да тръгнем. Едната е твоя балон ли те идентифицира. Това, нали, е едната посока, в която може да се работи и трябва да се борим с нея, че не е това, което ти тази съвкупност от неща, които вярваш, не те идентифицират. Замисли се, кое наистина те идентифицира и се концентрира и там. Другото е, хубаво, има толкова много конфликтни описания, наративи, нали, и интерпретации на света. Дайте от тях да приемем, че има този поларизъм и да видим върху кое може да бъдем съгласни. И тук идва идеята за истината и всички сме виновни в момента, защото всъщност това какво е истина е много-много тясно в академичната... Не, това е една академична дисциплина. Примерно, и много малко хора могат да наистина да кажат нещо, кое е истина. Обикновено те са само учените и то добрите учени в тяхната сфера и те могат да говорят за истината само в това, което те учат. Всичко останало е наратив, всичко останало, нали, ти си казал на някой от някъде си го чул, него му вярваш, нали, някаква интерпретация на интерпретация на интерпретация. Нали, първото нещо, което трябва да се просто да се научим да живеем в този поларизъм и да боравиме с информацията с това, което е, нали, нещо, което съм научил от някой. Нали, примерно първият въпрос, кой ти го каза, пак също нещо, кой ти го каза, откъде го научи, защо мислиш, че е важно. Пак защитите ми, прави ли ми емоция? Кара ли ме да правя нещо? Тоест, това, което съм научил, иска ли от мене да извърша някакво действие, примерно да си купа нещо или да се скарам с някой? Кара ли ме да правя нещо реално? Това тогава също трябва да дигне цветна една лампа, каже, може би някой се опитва по някакъв начин да ме манипулира. В събитието на Рацио, което беше онзи ден, нали, имаше един пример, как сега ще ме научи да толкова ще се научи изкуственият интелект, ще бъде добър, че ще ме накара да си купа нова паста за зъби, защото ще ме убеди, че това е правилната паста за зъби. Това е прекрасно, обаче замисли се от другата гледна точка. Представи си някой, който се опитва да те убеди, че трябва да се скараш с съседа си. Да. Или че трябва да се скараш с детето си, защото има политически интерес от това да прави разделение. И просто трябва да си малко по-нащрек. Добре, аз като човек, който преподава философия в България в училище, т.е. работя с тинейджери, които са крайно скептични и философията винаги предоставя възможност за някакъв дискурс, съответно винаги се ражда въпроса, добре бе, а защо трябва да вярвам на това? Всъщност намирам един голям проблем, и ето тук моят въпрос към теб, с това да ги убедя понякога, че е окей да излязат от този балон, информационен или какъвто и да е, истинния балон, дори в който се намират, да имат така малко по-отворено съзнание за съществуването на друго. И всъщност, ти какво би казал по този въпрос? Ако някой ме пита, защо трябва да излизам от балона си, като в балона ми е страхотно, нали, аз се чувствам много добре, това ми помага примерно за менталното здраве, не се сблъскам с някакви истини, които обаче биха ми се сипели живота. Ти самия с какво се мотивираш всъщност да искаш да не седиш затворен в твоята картинка, ами да търсиш някаква по-истина. Първо не мисля, че вече може да седиш затворен в балон. Първо, че може да седиш затворен в балон, че ти помага на менталното здраве, защото си облъчен от
от реалността на съседните балони, тя те кара по-скоро да си да получаваш някакъв когнитивен дисонанс и да се чудиш сега при мен ли е, уния ли са, те ли са лошите, аз ли съм добре, mm-hmm. и то общо взето ти изнервя. Така че първото нещо, което мога да кажеш на твоите студенти, ученици, е, че да си помислят какво движи другия, ще ги направи малко по-резилиент, малко по-устойчиви. На това в един момент да се окажат в ситуация, където си мислиш, че всеки друг е враг, защото всеки ми мисли лошо. И нали, пак както в началото на разговор, тези технологии в момента и нали, информационната среда чисто органично се опитва да се и да прави разделение в обществата, защото там, където са цепнатините, Там има най-много внимание и съответно там има най-много интерес. Печелят най-много, да. Най-много печелят. Така че това нещо е хубаво да се обясни на децата, за да могат те да внимават или да се окажат просто в капана, нали, на някаква поредната буря в буркан, нали, в която те са от двете страни на някакъв измислен конфликт. Да, вървим, опитваме се през това. Не винаги просто звучи достатъчно убедително. Им чувство понякога и това е загубата срещу цялата тая пропаганда и така нататък. Аз ти казах, я намирам даже до някъде в мръзела. В смисъл, наистина виждам много често хора, които нямат живеца и желанието да проучат и да видят как наистина стоят нещата. Ама е трудно. Нали, не може да не им признаеш, че някой път е много трудно. Много истински изглеждат. Нали? Не всички статии са кратки, гадни статии, които с един поглед кажеш, о, човек, това е в някакъв сайт там, примерно, де я знам, чепици.bg, нали? Очевидно, едва ли е основен източник за политическа информация, където иде. Някой път е просто много трудно и като че ли хората много ги мързи. Но, говорейки за хора, имаме и още един фактор, освен хората. Ти няколко пъти спомена технологиите и връзката между технология и информация. Това далеч не е само социалната мрежа, която е по-скоро нали, някакъв медиум, някаква среда, в която информацията се развива. И този наратив, който ти споменаваш, се разписва и удълбогатява от едната, другата, трета и четвърта страна. Технологиите вече скокнаха напред и почнаха да участват в създаването на информация. И сега знам, защото ти ми каза, че имаш някакви наблюдения и разсъждения по въпроса за GPT и изобщо генерираната от изкуствен интелект модели, информация. Да. Какво за Бога ни чака в тая сфера и какво се случва, защото изведнъж, значи GPT-3 допреди 3 години, деца вика, никой нищо не знаеше за него и нали, освен хората, които си работят в тази сфера, изведнъж вече всички знаят. Знаехме, но от сега всички знаят, защото по много-много убедителен начин успя да убеди, да покаже на хората всъщност какво е способна тази технология. И това е добър за мен, това е въпроса на 23-та година, който ще си задаваме цяла година и предполагам, че може би до края на годината ще имаме много по-ясна представа е какво ще правим, какъв тип промени ще очакваме от тази технология, защото е изключително мощна. Това е доста фундаментална технология, която се сравнява примерно с появяването на интернета или търсачките или демократизирането на интернет и така нататък. От към достъпа до информация и генерирането на информация също усилва примерно десеторно нуждата от това внимание и тази чувствителност към какво консумираме, защото вече на практика се маха един последен bottleneck, как се казва, последна спирачка в това да е цялата среда да е изцяло автоматизирана, която е човешкият фактор. Какво пречи някаква наистина да бъде представена като поредица книги или поредица научни статии, ами че никой няма комерциален интерес и чисто нали, финансовата възможност да наеме 50 копирайтера да напишат 50 булшит статии и 50 книги, които да подчертават някаква теза и да бутат към някаква теза. Това в момента стана безплатно, изведнъж е така, с штракване на пръсти, стана безплатно да се генерира безкрайно много качествено, в смисъл да и качествено изработено съдържание на човешки език по всякаква тема. Това ти първо трябва да разберем как по какъв начин ще се развие. Конкретно за дезинформацията и за тези методи, които са, нали, да еволюираш дадено съдържание, да хванеш цаката на някакъв
на дадена демография, нали, да намериш това, което него го движи, нали, деца ли го интересуват, златото ли е, това е друг пример, който ми е много забавен, човек. Златото, защото това е много, много забавно, защото на мене въобще не ми не работи, но виждам как има съдържание, което е специално как чуждите крадат златото на България, нали, и че как в България има милиарди залежи от злато и лошите чужди компании крадат злато. И там аз не си представам Амгъл и просто количеството на това съдържание показва, че има някакъв пазар за него. Тоест има някакви хора, които наистина златото ги кара да вибрират. И да намериш такива ниши, които карат хората да изпитват някаква емоция. Не, в момента до това злато се е стигнало, защото някой може би случайно го е намерил. Бе, някъде нещо са подхвърлили. Да, подхвърли се, да. Сега този процес ще стане на практика безплатен, нали, да се еволюира това съдържание, така че ще хване цаката абсолютно всички бази, абсолютно всички предразсъдъци на хората. Чрез тази технология ще могат да бъдат хванати, експлоатирани и ако там има някаква почва, да се развиват и, нали, в един момент ще имате. За златото няма да има няколко кофти написани мемета, ами ще има книги, статии си представи. Подробни текстови. Да, след 10 години представи си репортаж, защото стадия, на който е тази технология днеска, след 10 години ще е абсолютно нормално да прави филм. Пълнометражен филм. Да. Или пълнометражен журналистически репортаж. Ама с всичкото как отива до там с микробуса, журналист слиза, снима мината. Да. Абсолютно постижимо с този тип технологии с малко повече изчислителна мощ. Тук някой по-голям заяждач би могъл спокойно да каже, че като гледаме как е паднало нивото на писане на сценарии в световен мащаб, последните години може и да е за добро, ако някакъв изкуствен интелект поеме нещата. Ще е много интересно. Ще е наука, силно ще може да прави много красиви неща това нещо. А нали, като говорим вече и за генериране компютърно, това сме го обсъждали някога преди, представи си безсмъртните актьори. Просто това, как... има, нали, там казваш Кари Фишер, съживиха. Аз чакам Боб Марли, чакам Кобейн. Ама представи си и такива, които са абсолютно истински. Нали, в един момент просто се създава актьора Еди Койси, който е някакъв AI. Който е изцяло AI. Джо Джонсон, AI актьора, и той просто е заповяда и влиза във всичките филми, в различни роли, в една и съща, каквото и да е. О, виж, пак ще гледаме тоя човек, ма топът е коренно различен. Той може би е написан, не знам, от същия изкуствен интелект или нещо такова, но е тотално преобразен. Никва нужда от грим, никва нужда от костюми, нищо, просто едно име някъде там споменато. Или може би изобщо изчезване на актьорите. Защото за какво сте актьори, когато ти можеш да генерираш каквото и да е. Като цяло човечеството доста ще понесе известна щета от цялото това и трябва да видим как ще се справим с него. Обаче дай се върнем на текстови. Ние споменахме GPT-3, но всъщност може би някой има, който ни слуша за първи път или не се интересува толкова от тази тема, няма никаква представа какво представлява GPT-3. И как би го представил? Като изкуствен интелект, който го промптваш и той ти пише каквото искаш да ти напише. GPT-3 е чат-бот, който може да чатиш си с една машина, която в момента е на горе-долу на нивото на примерно 3-годишно дете, което обаче може да пише и което е прочело абсолютно цялата литература на света. Страхотно. Да, да. Горе-долу. Така че не може ли много-много напреднало да разсъждава или да е забавно, но има знанието, цялото знание на света, просто защото в него са заложена е целият текст, до който може да се добре. Всъщност ние преди 2 години правихме един епизод, още от най-първите епизоди на Интералия, в който си говорихме за изкуство и изкуствен интелект, и там ставаше дума за една статия в The Guardian, която GPT-3 е написал, и даже редактора на статията беше споделил още тогава, нещата са се развили доста за тия години, колко по-лесно се работи с такъв. Даже не по-лесно, може би той тогава беше казал горе-долу същото, като да работиш с човек, че може би и по-лесно. Ага. Но тогава си спомням, че езика на GPT-3 беше доста прост. Така ни прости изречения, хладнокръвни, логически свързани, много последователни, като написани от тинейджър, който е научил чужд език и още няма твърде богат речник. Сега чисто риторично, нали, ага. Начинът, по който генерира езиките точно по качеството на езика, много е дръпнало. И може да му казваш, примерно, много е впечатляващо. Но и пак, това е чат-бот, окей. Обаче може да му кажеш, примерно, напиши ми, развий ми някаква тема в 500 думи. Mm-hmm. Уф, това е 500. Сега напиши го като поема
и това ти прави стихотворение. Напиши му като псалм, същото, същото съдържание. Формулирай го като псалм от Библията. Ние си играем с те технологиите, които ние правим, да, да ни рекламира нашите технологии, така. И тролиме маркетинг хората. Сега напиши го като псалм от Библията. Мам, псалм от Библията. Сега напиши го като, като стихотворение на Буковски. Така, данните са мръсна гадост, която всеки... Wow. Не, да, okay. Имитирай Тръмп. Имитирай Тръмп. Значи всеки автор може да му кажеш каквото и който и да е текст, ага, да го напише в стила на който и да е автор, който се сещаш. Не, това, е, това е супер впечатляващо. Но пак, не, той е прочел цялата литература. Т.е. Захранено е с цялата литература, обработила цялата литература на света и може да я манипулира, не, така, на нивото на 3-годишно дете. Да кажем, без потенциала. Не, тук не казвам, че така, това е потенциала на 3-годишно дете, но горе-долу, нали, на нивото на развитие в момента. А така, колко е склонно и склонно ли изобщо като същество, айде да го наречем, той изкуствен интелект, да я манипулира, в смисъл изопачава, да, да те излъже за нещо, да настоява на лъжата си или нещо подобно. Да, да, че аз си играл така да, да поспора с, с въпросния чат-бот и му кажеш, примерно, тъй той кажеш, му, направи ми нещо, отговори ми на някакъв по-такъв завъртян въпрос, това дава отговор, който не е правилен, ти му кажеш, това не, не е така. И той ще почне да спориш. Каже, не, не, така е, така е. Е, докажи го. Ами ето, прочето го в тази статия. Така. И та, ама, не, откъде идва това? Такъв тип интеракция е видял стотици, хиляди пъти в някаква литература и е видял та написана такъв тип интеракция. Той знае какъв е патърна и го, и го емулира. И, така, и резултат такъв е, казват, ами ето тук е една статия, в която го прочетох това, и така, статията, нали, изглежда като научна статия. Напи, а, има автор, има DOI, което е идентификатора на статиите, и като потърши то DOI, такава статия няма. И такива хора няма. Нали, това си измисля и ти и го формулира. И, имаш един, една, един вариант, защото, нали, ние казваме GPT, но то е, то е като нарицателно за тип много мащабни езикови модели. Има много такива, има които са на, на които са тренирани за някаква по-специфична задача. Имаше случай за да симулират точно научни статии. Тоест, направено е да генерира научни статии. И това е супер страшно, защото, нали, той ти прави научната статия, която изглежда, ама, нали, авторите изглеждат как, както трябва, формата изглежда както трябва, има таблици, казват и ние направихме експеримент, изследвахме едите, ето които параметри, ето тези параметри, това са ни наблюденията и всичко е булшит. Всичко е, нали, да измислено, просто направено да изглежда, да изглежда добре. Страхотно, това не се ли превръща в някаква просто брутална заплаха към науката на бъдещето? Знам, че са го спрели точно този модел, поне не, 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 не са го дали на хората, но, но няма как така, така. Просто трябва да се научим да работим с това. Като, когато помниш, като, като дойде ковида, и ние се чуехме се и след това какво ще стане, ама кога ще тръгне? И някой каза ми, не, то няма си тръгне. То ще стане, ще се превърне в настинг. Помня то го това, да. То ще остане и нашия имунитет ще, ще го поеме. Да. Да. Ние в момента този разговор, който водим, е част от един много, много, много по-голям разговор, който е да създаваме имунитет, защото то няма да си тръгне това. Тук е и ще си остане тук. Добре, за финал, кажи малко за оптимизма ти все пак, защото тук това звучи като някакъв полуоптимизъм. Нали, ще го има винаги и няма да си тръгне и така нататък. Okay, кажи ми, че ще се справим с цялата тая работа. И... Оптимизма е, че децата, когато си израснал в тази в такава информационна среда, за мен е, че децата ще се научат от само себе си да, да борават с този с конфликт на информация, с, с излишък от информация, с, нали, да ще имат тази чувствителност, за която говорим, да анализират, просто защото това, от това, ще бъде, това ще бъде фактор, който ще ги кара да се, да, да, да се справят по-добре или по, по-лошо в живота. Нали, те, човек е най-адаптивното животно. Нали, те, ние сме... Така сме еволюирали, че където и да хвърлиш някакви, някакви хора, те ще направят някакво общество, което, което се справя с локалната среда. Да. Сега в момента има нещо ново, да, то е мащабно, ние не сме, не сме свикнали да работим с, с него. Аз ходих и купувах вестник от будката и го носих вкъщи, на хартия. Но децата ми, те, те вече си свикнали, аз нямам търпение да... Те сега са на 6, мисля, че до година вече ще, ще могат да, да, да си комуникират писмено и нямам търпение просто да им дам, да им дам последния езиков модел, който между другото рисува много хубаво и това хубаво да се страхотно. Казва, страхотно рисува. Нали, ти можеш да му кажеш, нарисувай ми всякакви картинки и там е много интересно, защото много, много хубаво рисува. Просто дам и, и, и според мен те ще разберат, преди мене ще разберат какво,
как да се борави с това нещо. Значи при някой друг да си го е заплюл, тук директно да кажа, бъдещето на грозните хотелски картини ще бъде електронни рамки, в които влизаш в хотела и промптваш какво да има на картината. Не, електронна рамка, която слуша, това е моето идея, някой вече го е направил. Давай, нищо. Слуша какво си говорим, което нали, телефоните им вече го правят. Така. Слуша какво си говорим и бавно бавно адаптира някакъв, някакъв стил, примерно Ван Гог или Пикас, някакъв класик, прави картина, която прилича на този то класик, която е адаптирана с това, което се говори в момента. Ти в момента на Дали или на някой там, на Midjourney, някои от тези чат-ботове, които да. Рисуват, ти мога му кажеш всичко, мога му кажеш, нарисувай ми подкаст сцена в стил на Ван Гог и това нещо. Аз с Midjourney си поиграх стабилно. Да, и примерно. И това, нали, аз не съм такъв артистична натура. Сега представи си хората, които това мислят, какви неща ще измислят и какво ни чака в бъдещето. Края на 23-та ще е отговора на какво може да правим с тази технология. Жестоко. Ами, слушатели, аз ви обещавам, че това, което чухте току-що, е истинския, съвсем истинския Никола Толечки. Аз съм съвсем истинския Васил Лозанов. И ако искате да ни помогнете да осъществяваме още подобни разговори, да разпространяваме единствената истинска, вярна и добра информация, не че само ние го правим, но се стремим горе-долу към това, може да влезете на ratio.bg/support, а между другото епизодите вече, освен да ги слушате в любимата ви подкаст платформа, можете и да гледате в YouTube, където прекрасните ни физиономии са цъфнали от поне 2-3 ъгъла. Никола, благодаря ти за този разговор и мисля, че имаме за какво си говорим и по-нататък, към края на 23-та, например, на 23-та. Да видим какво наистина сме си задавали като въпроси. Много интересно. Супер, благодаря. Обещавам, че се подготвя тогава.